Добър вечер. Това е предизборното студио на телевизия Запад, тук в Дупница. Наш гост тази вечер е кандидата за кмет на община Дупница от ГЕРБ, инженер Методи Чимев. Добър вечер, господин Чимев. Добре да бъде. Отивате на балотаж в неделя с кандидата на БСП, Първан Дангов. Как ще коментирате резултатите от изборите миналата неделя? Резултати би ги разделил на две. Значи, ако погледнем от страна на листа на общински съвет и кметове по кметства, резултатът е добър. Определено, имайки предвид, че имаме най-голям брой общински съветници, избрани вече няколко кмета, подкрепени или издигнати от политическа партия ГЕРБ. Друга е ситуацията в града, на територията на град Дупница. Тук определено резултата е в наша вреда. Това е факт. Опонента води. Странно беше, прочитайки резултата, че общо взето се така оформи едно мнение, че това като резултат не е само резултата на БСП. Тук според мен има едно активно участие на местни политици, политически формации, които през годините са митарствали, образно казано, наляво-надясно, по-скоро надясно, сега наляво. Но в такава ситуация човек трябва да признае, че на първи тур опонента води, т.е. аз стартирам борба за балотаж от по-неизгодна изходна позиция. Безспорно е това. Сега тук повод за коментар естествено има и анализа е безспорно правен и се прави. Явно начина по който си мислех, че трябва да бъде проведена една кампания, като показваш, все пак като действаш кмет последните три мандата, мислех, че това е доволно достатъчно. Да покажеш какво е направено, да обясниш как си го направил, но явно нито показаното, нито обясненото е било достатъчно. Факт. И боли, безспорно, признавам го, като единствено мога да го отдам на това, че явно в режима на предоставяне, на показване на такава информация не е правено както трябва. Чух по време на предизборните кампании на опоненти, чух коментари, чух едни упреци, чух едни анализи. Анализи обикновено се правят коректно, когато поставяш на маса факти, анализираш и казваш какво би било коректно да се поправи, да се направи. А останалото в режим да казваш това не е направено, това не е направено, то е такъв, то е накъв, някак не го разбирах. И си мислех, че този модел не е удачен и не бива така да се прави. Сега то въпроси на натура, всеки има право на мнение и на изява. Но първо, че сами аз като човек не съм от типа хора, които търсят и провокират каквито и да било необосновани ситуации с цел нападки. Второ, когато имаш срещу себе си една така широка гама от кандидати, било за кмет, било за общински съветници, които целят да направят някакъв резултат, как да го направиш, ако не на гърба на действащия кмет? А пък и си позволя да цитирам една стара арабска поговорка: по дърво без плод никой не хвърля камъни. Все пак явно моето дърво е дало плод, за да бъде така ухажвано в кавички. Така, както преди споменахте, така и в нашия ефир, в нашето изнесено студио миналата неделя, казахте, че са останали неразбрани. Каква всъщност е голямата картина? Може би е хубаво, че ние бързичко забравяме хубавото и доброто, а помниме неприятното, помниме несвършеното, помниме неудовлетвореното, било като желание или искане. Трябва ли да връщам лентата 12 години назад?
едва ли. Всеки би казал, кмете, това сме го слушали много пъти, не ни го обяснявай. Аз ще върнам не 12, 3 години назад, което явно пак зая се забравя. 2020 година влязахме в една адски неприятна, непредсказуема, от никому непозната, на никому непозната ситуация с пандемията. Влязахме в последствие в един режим непрекъснат на избори, на служебни редовни кабинети. Един хаос политически, който доведе до икономически, разбира се. Имайки предвид, че държавата в този период малко или много спря. Общините обаче бяха оставени да бъдат и майка, и баща на населението. Тоест ние бяхме държавата. Колко ли наши съграждани спомнят, че по време на пандемията, примерно, се направи един триажен кабинет, ще кажете какво толкова. Знаете ли какво толкова? По 1000 човека минаваха на ден. И ние бяхме в Югозападна България, що в България трудно мога да кажа дали имало аналог, е единствения такъв. Като в този кабинет, освен персонала и консумативите, всичко беше на гърба на общината. Влязахме, дето ви казвам, онзи режим на политическо безвремие, на политически хаос. Тръгна една инфлация, тръгнаха едни цени. Дали спомня някой, че тогава общината опрости на ползватели на ГУМ, на общински сгради и помещения наем? Ние си дадахме сметка. Бизнесът е важен, бизнес са хората, хората е общината. Нямаше как да спрем. Не беше редно да им кажем, не интересува каквото времето, сори, ама така правят всички. Не го направихме. Спряхме ли някъде осветление? Затворихме ли социални дейности? Театъра затворихме ли? Не е тайна. Не го направихме. И това нещо беше някак така много бързо и лесно забравено. Но това искам да подчертая, не попречи общината финансово да бъде в статут, който и към днешна дата, т.е. общината да бъде стабилна. Това всичкото нещо не го връщам 12 години, връщам го 3 години. И когато тръгнаха колегите сега по предизборни студия, почнаха, ама това не се направи, ама ова се остави. Кое е това? Аз мога да ви кажа за всеки един проект, защото такъв неприключен, изключава младежкия дом, който имаме удължаване с 2 месеца. Всичко останало беше затворено. Общината ще загуби пари, защото не реализирала рекултивация. Общината не само, че не провали проекта, но общината обезпечи финансовото разплащане. Всички знаем какво значи едно сметище години наред. Каква язва беше? Разплати се. Депото, по-скоро компостиращи и сепариращи инсталации, там едни вопли, какво ще стане? Колеги, става това, което трябва. Това бих им казал. Но много е неприятно да експлоатираш незнанието на някого с хвърляне на едни некоректни, неверни данни. Това не бива да се прави. Имайки предвид, че изборния ден, края на следващата, т.е. на тази седмица, приключва. След това всички какво правим? Оставаме. Да живеем, да творим, да работим. Кой какъв ще бъде? Ей, Богу, ще разберем в неделя. Но да не забравяме, че живота не спира в рамките на един месец. Продължава. Нека да обърнем внимание към една друга тема. Запътвате се, т.е. кандидатирате се за четвърти мандат, господин Чимех. Защо не отстъпихте в полза на друг кандидат от ГЕРБ за кметския пост? Един от мотивите на вашите опоненти се върти около това, че се на поста кмет вече 12 години и сте, според някой, политически изхабен. Аз не знам защо голяма част, пак ще подчерта, от опонентите приемат кмета като някаква политическа фигура. Кмета не е ли кмет на всички? Кмет е кмет на своите съпартийци ли? И е враг на останалите? Първо, механизма, по който се влиза в една такава
предизборна борба или влизаш в режим като кандидат. Това не е. Седнахме двама, трима, петима, решихме, бе, кой иска ти? Не, аз неща следващия. Има една технология, която е проста. Прави се едно събрание, една структура, в която се правят номинации и на всеки, който има желание или някой е счел, че това е човек, който би могъл да изпълнява или да се яви на подобна на подобно стезание за кмет, се номинира. Не си мислете, че казах го скоро, че това ми е било детската мечта да съм кмет. Не само веднъж, че втори, че трети път. Но си дадах сметка, че когато бях номиниран, все пак човек има и отговорности. А в една такава ситуация, ще отворя скоба, лесно се кметува, когато всичко е наред. Когато си обезпечен финансово, когато ти си част от една партийна структура, която е на централно ниво на власт, тогава всичко е наред. Лесно се отива с проблем, лесно се решава проблем, а в тази ситуация, в която сме в момента, ей Богу, вярвайте, че мераклиите трябва да имат ама сериозно, сериозно самочувствие да влизат в подобна битка. Та минах през режим на номинация, бях номиниран. В интерес на истината, може би около месец, самия аз не бях така убеден дали трябва да вляза, но в крайна сметка какво остана. Когато всичко е било наред, си кметувал и е лесно, си го правил. А когато идва момента, в който ситуацията вече е коренно различна, не само на местно, тя е на национално ниво, е така, вижте какво се случва. Тогава да кажеш, ами мерси, ама аз ще избера другия вариант, да съм на тихичко и на спокойно. Не е редно. И не е коректно спрямо отбора, с който играеш и работиш. Затова. А сега, какво вкарват в това определение политически изхабен? Ими, онзи ден чух поне двама колеги, които седми мандат карат. Не ме разбирайте погрешно. Не съм тръгнал нито рекорди да гона. Аз достатъчно имам така, мога да направя себеоценка и мога да преценя докъде мога и докъде не мога. Вярвайте, че кметуването не е самоцел. Ако някой така го приема, жалко за него. То е вид професия. Опита, който градиш, е на база на това, което си преживял, на база на решени проблеми, на база на каквото се сети. Та в рамките на тези 12 години на много неща съм се нагледал, видял и общо взето малко ми изненадват, но все още има и такива, които ми изненадват. И да се върнем на изборните резултати от неделя. Смятате ли, и ако смятате, как може да обърнете резултата във ваша полза? То това не е вид материя, която да прелееш отляво надясно, от един съд в друг, за да кажеш, тук ще стане повече, т.е. няма проблем, всичко е наред. Ясно е, че изходните позиции на мен и на колегата, опонента от БСП, са в негова полза. Безспорно. Ясно е, че това, което е било на първи тур, ако човек не извади необходимите поуки, не направи анализ на ситуация, не казвам, че в една седмица може да промени всичко. Но аз тук, честно да ви кажа, разчитам на това, че Дупница след 89-та година с едно изключение е била демократична и синя. И тук това, което като апел бих отправил към всички наши съграждани, ние кой вариант, кой модел искаме в Дупница? Онзи, който дали пък някой не си спомня, че го имаше и то не беше толкова отдавна, има няма 15-16 години, или нормалния режим, нормална среда, няма ограничения в нито една посок. Чух, че аз съм бил Цербер ли, как го нарекаха? Цербер към кого? Към кого? Много интересно. Значи, аз помня времената, в които и вие, да не ви обиждам, включително медиите, много внимавахте. Бяхте в
деликатен режим. В момента по коментирани теми от община, кмет, политика няма. Т.е. всеки има право на мнение и така е редно и така трябва да бъде. Някой, който е бил под една или друга форма ограничен в нещо, странно, ама не зная. Колкото и да не ми се иска, трябва да припомня на нашите съграждани, че непознати играчи няма на тези избори. Няма. С малко изключение. Един. Всичко останало е от кухнята на политическия живот на нашия град. Тоест, аз пак казвам, тази демократична общност, хората, които имат свободен начин на мислене, хората, които искат спокойна среда за работа, хората, които искат нормални взаимоотношения, искрено се надявам да бъдат на моя страна. Бях упрекван, си спомням скоро на последни сесии по повод на една докладна за социални дейности. Че кмета бил аджаба, ма много социален. От друга страна чувам, кмета бил затворил общината за граждани. Ей, Бого, абе, вярвайте, то, ако е проблема с онази прословута въртележка, за която и казват. Чул съм го, затова искам да отворя скоба. Ако трябва да отидеш в общинска администрация с определен ангажимент по определена тема и да свършиш работа, ти какво търсиш? Търсиш отдела, в който биха ти я свършили. Затова се направи, затова се разшири долу информационния център. За да има представители на всички отдели, да отидеш, да оставиш документи и да отидеш след технологично определения срок да получиш. Ако е въпроса да се качиш до кмета, що съм чул, кмет се е затворил. Не, аз още първия мандат премахнах. Да няма приемен ден, който иска, добре дошъл е. Другият въпрос, че когато е дошъл някой нас съграждани, долу са му казали, кмета е зет, и той се върне и каже, ма кмета не ме прие. Не, че не съм приел, не съм имал физическа възможност. Та да се върна на въртележката, тя е сложена там не за да брани кмета. Тя е сложена там все пак да ограничи периметъра на административните дейности. Служител в рамките на това работно време, какъв му ангажимент? Да свърши работа, а не да прекарва време в приятни разговори с посетител. Но ако това е тема, това е най-лесното да се премахне. Това не е темата. Та връщам на предното. Значи от една страна съм Цербер, от другата страна правиме социалните проекти. А общината не знам дали знае някой, ама тя е между трите по най-брой социални услуги общини. Да не кажа втора след Софи. Е, добре де, оня Цербера, който не пуска граждани, по другата страна гледа да обезпечи със всякакъв вид услуги. На кого да откажеме? На майките с деца с увреждания, на възрастния човек с здравословния проблем? Няма такова нещо. Няма необхваната. Няма на обхваната социална прослойка. Стипендии ли не даваме на дечица? Живи и здрави да са. Нека да се появяват все повече такива, които да имат право да са допустими. Даровити деца, успели във всяка една сфера. Еми, то общо взето човек, ако избере върху какво да стъпи, да го отрече и да каже, ама другото не се прави, винаги ще намери. Подчертавам дебело. Не живея с мисълта, че работиме перфектно, че аз съм кмета, който е решил всякакви проблеми. Не е така. И си давам сметка. И съм го чувал. Упрека към мен, упрека към отделни колеги. Вярвайте, че тия хора и те, като всеки от нас, е там да свърши работа. Въпросът е доколкото някой от тях се справили. Ако има конкретен упрек, всеки съм го помолил, ако някой не ти е свършил работа, кажи къде, да знам. Та като събереш тези всички неща, като тръгнеш в едни такива разговори, да обясняваш как то кмет... А, чух и друго много интересно. Компрометираните проекти, кражбите, вие имате ли идея? Тоест, едва ли имате, ако не сте се поинтересували, това е моя проблем. Че не съм явно, доволно и ясно обяснил
кое как се е правило. Всяка една година институцията община е в два пъти в режим на проверка АДФИ и Сметна палата. Персонално се проверява финансово, доколко коректно работи въпросната администрация и доколко кметската институция е коректна. Тоест, ако има нещо, а пък тези доклади са публични, това не е проблем за никого, може да ги отвори и да ги прегледа. Ако има нещо констатирано, то излиза наяве. Много лесно се хвърля така обида. На кого му е приятно да ви кажат, вие сте такава и така? Не, не бива да е така. И ако това е актива, с който искаш да пребориш, да отстраниш, както искате го наречете, опонента, не е това начина, по който аз мисля, че трябва да се работи. И ако обобщим всичко казано до тук от вас, вие добър кмет ли сте, господин Чимов? Тук ме ловите силно неподготвен. Добър ли? Аз съм добронамерен човек. Ако това е част от цялата картинка и може би това пък до някъде ми пречи. Ще ви кажа защо. Обичам отношенията да са чисти и коректни. Не съм от типа хора, които прави някакви за други завери, влиза в едни съглашения, за да може да се получи някакъв резултат, който би му обезпечил дали добра кариера, дали добро име. Това не го мог. Не го мог. Доколко административно критериите за една община за нормална работа, първо е отзива на гражданите. Това е място, където, подчертавам, със сигурност има забележки. Финансово, тази институция работи в един прост режим. Предлага бюджет, приема се бюджет, изпълнява се бюджет. На края на годината се отчитат финансовите показатели. Упреци, консервативна община. Ако вие във вашия семейен бюджет получавате един доход на база, на него планирате вашия разход. Работата на общината е по същия начин. На база на планирани приходи да прави разходи. Тоест, при приходи в рамките на над 90%, здраве му кажи, тоест финансово, и към днешна дата, подчертавам, общината е стабилна и няма никакъв финансов проблем. Проектите. Няма, подчертавам, проект провален. При положение, че пак ще върна малко лентата в онзи период на инфлация, за който ви споменах. Когато трябваше да се направят едни индексации, защото тогава цена от 5 условно станала 8 или 10 единици. Ако въпросите проекти са договорени, спечелени на определени цени, себестойността на тези дейности беше променена в пъти. Нямаше една фирма, която тогава, работейки по проект, да не входира едно писмено заявление за индексация. Тук идва обаче много важния момент. Правителството след половин година, това март-април някъде случи миналата година, края на септември, излезе официално. Индексация 15%. Който приеме да работи, да продължи, който не приеме да приключи договорни отношения. И оставиха още една възможност. Ако общината може финансово да си позволи да анексира на по-висока цена, да го направи. Ама тогава си спомняте, режийните ни разходи на всички нас, включая и на общината, как скочиха в път. Електроенергия, газ, всичко по веригата, което касаеше нормалния живот. И ние какво, да не би някъде да спряхме? Да не би да затворихме било градина, детска градина, детска ясла? Нещо да спре? Не. Общината намери възможност и това да обезпечи, и от другата страна, естествено, нямаше как да каже кой каквито предложения е дал за индексация да ги одобри. И въпреки това, проектите, които вървяха, бяха приключени. Изреждаме едно, второ, трето. Човек малко или много се старае понякога да
да стъпи на тези сериозните неща, водещите неща. И понякога забравя по периферията някои проблеми. Но това в момента ми се напомня. Това се изтъква. Но обосновка? А, няма. Отсреща не стои нищо друго. Това е ненаправено. Да, окей. А защо? Ето ме бе, аз все още чукам на дърво, съм жив и здрав, мога да отговоря на всеки. Нямам притеснение. Та добрия кмет е много широко понятие. Искрено се радвам, като видя колега спечелил избори с висок процент. Това говори вече много. Това е показателно. Това е пример, към който вярвайте. И аз се стрема, ма със сигурност път на едни се получава, на други не. И да върна пак на горещата тема за изборните резултати. Да. И видимо разликата и очакваното преливане на гласове може би не е във ваша полза. За разликата особено. Ами, и за преливането на гласове, разбира се. Знаете ли, ете, това е от предния въпрос, она графичка за за поведението. Ако кмета е тарикат, грубо казано, той не би стигнал до такава ситуация. Това, което се случва по периферията, би го обрал още преди да стартира изборната кампания. Е, явно аз не съм бил добрия кмет за тези около мен, но това дава повод за друг коментар. Явно тези, които отстрани точат зъби и искат да влязат през парадния вход, с какви намерения влизат да го направят? И не е лошо ти да имаш определен начин на поведение. Лошо е, ако тези, които трябва да ти гласуват доверие, останат излагани. И пак за пореден път, десния сектор, хората, които очакват живота в нашата община да бъде демократичен, спокоен, да нямаш ограничения, искрено се надявам там да имаме така по-широка подкрепа. Щото в десния сектор N на брой кандидати, отляво имахме един кандидат. Не е трудно сети човек, че този брой гласове дясно умишлено, защото не е тайна, че умишлено бяха така сформирани едни структури, за да разпилеят гласове, за да може да останем здрави отляво. Всеки има право на, както се казва, на мнение по темата, да прецени как да го направи. Много ми се иска, ама много. Тръгвайки да гласува човек, да не прави ония избор емоционалния. Забелязвам и нещо друго, че ние не гласуваме за, ние гласуваме против. Нашия вод е отрицателен вод. Точно така. Скоро ми попадна много интересно така... Той виц. Дядо и внуче вървят. И внучето пита дядо си. Дядо, какво е политик? Знаете ли колко интересен отговор? Политика е чедо да ти дам бомбон, за да забравиш, че съм ти обещал да купа колело. Не искам. Много се надявам нашите избиратели да не тръгнат по бомбона. Много. И на финал на нашия разговор, вашето послание към хората, към избирателите, към дупничани. Аразо. Избираме кмет. Тръгвайки към урните, знам, водещо е. Дали е партийната принадлежност основно при някой. При други е приятелски отношения. Най-лошата група са по интереси. Нека това да не е водещо. Нека разума да води. Нашата община, колкото и да се опитват да омаскарат, нашата община е добра, здрава, работеща община. Никой не каза, бе. Никой не спомена, бе, какво се е направило. Че има 20 улици преасфалтирани, че има подменени къде ли не, какво ли не. Това не е тема. Темата е това, което не е направено. И е окей, това е хубаво. Така трябва. Това е прогрес. Да вкарваш допълнително. Никой не коментира в момента в града ситуацията каква е с осветление. Не, това е даденост.
лампата не ми свети. Ама града света 2700 лампи, ама една не свети. Окей, не свети. Приемам. Така че, скъпи съграждани, проявете разум. Благодаря ви. Това са финалните ви думи. Нека да имат разум, както казахте вие. Това беше нашето предизборно студио за тази вечер. А сега останете с нашата програма. Лека вечер. Купуването и продаването на гласове е престъпление.